Бягай, бягай, бягай от тука. Не, бягай. Отпред и отзад. Само от всякъде трябва да се бяга. Окей. Чудесно. Достатъчно проблеми. Къде си между другото? Трябва да те телепортна в моето лоби, нали? Да. Бум. Вече би трябвало да си тук. Чуват се някакви експлозии и някакви работи и сега търсим Хейзъл. Чакай, Хейзъл! Чакай, Хейзъл! Чакай! Чакай, Хейзъл! Ела сега при мен. Ела ще завета на едно много специално място. Така. Понеже у нея камъни там, виждаш ли? Това са камъните, на които се започва Skywars Ranked епизодото. Добре. Те камъни носят късмет. Обаче сега намерих едно тайно място и такъв лобито. Опа, засядам. Ако това... ще ме караш да правам паркур. Не, спокойно. Паркур е за слабите. Ние сме силни Skywars играчи. Така, това е специално място, което ще ни донесе късмет. Какви щом казваш? Спокойно, всичко е преценено. Това е преценен риск. Така, добре, готова ли си? Хората казват принципно, че ако сметнеш от тук, ще ти донесе късмет, тъй че фейстави. Предпочитам живота си пред късмета. Добре. Добре. Сега, кажи на тези господа и дами какво играем днес. По-точно в обратен ред. Днес играем Skywars. Skywars. Ага, едновременно. Добре, и не сме много добри, тъй че... Ние сме слабисти като цяло, обаче сме дошли да ритаме задници и да чупим от репки, нали? Уху! Да. Уп-уп! Дай да ги размазваме всички подред. Сега трябва да пуснем една игрица, нали? Ние сме в парти, нали? Не, в парти трябва сме. Да, между другото в Teams ще играем или... В Teams! Защото ние сме най-невероятния тим ever, така... Заедно сме по-силни. Абсолютно. Съединение отправя силата. Teams it is. Пускам на Insane. Май не трябваше да пускам Insane. Не, Insane е даже по-добре. Защото от самото начало ти дава диаманти неща, така че... Именно. Спестява време. Спестява време и ни прави много по-ефективен отбор. Защо нямаш клетка? Защо нямаш клетка? Виж около нас какво става, някакви работи се въртят там, гърмят. Окей. Събирай сега всички работи, аз взех едно диамантен. Опа! Аз тук не знаех, че тук така леко се скача. Не мога натисна нищо. What? Окей, чупи се Hypixel. Чупи се Hypixel, що се чупиш бе Hypixel? Това сме ние пак да хакерите. Yes. Между другото... може да дойдеш тук в лобито. Забрахме да кажем нещо много важно. Окей. Ето пред табелките. Дето се паркирахме пред малко. Yes. Пред да почнем как игра. Как прилета. Забравихме да кажем нещо много важно, че ще има реално два клипа. Единият клип ще е в моя канал, другия в канала на Хейзъл. Така че посетете нейния канал, за да видите нейната част от клиперионто. Да, thank you. Сега, почнем обратно с играта. Отрепките някак да чакат. Време е да им сритаме задниците. И... Аз между другото използвам някакъв кит Armor Smith, давам ми някакви неща. Мисля, че имам... Аз имам дефолт кит. Защо имам... така? Имаш дефолт клетка, имаш дефолт кит. Не си ли играла Skywars преди? Всъщност не. Ако искаш ми вярвай, много малко съм играла. Ама страшно малко. Как може, това е престъпно добра игра. Взех си броня, обаче нямам меч. Искаш ли аз да съм танка, ти ще си... Бойна единица. Браво, това беше късметлийско между другото. Бързо, преди да са ни набили от репките. Идва един. Трябва ми оръжие, иначе някак да се бия. Меч, вземи го. Бягай от тук. Не, бягай. Отпред и отзад. Само от всякъде трябва да се бяга. Браво. Само от всякъде трябва да се бяга, да знаеш по принцип. Бихме го, давай, бягай. Опа, така. Ела, тук сега, бавно, но славно. Къде си? На обратна острова. Дезертирах. Чакай, сега трябва да дойде от тебе. Напред една обиколка, аз тук виждам те отрепки, деца опитат да те отрепят тебе. Давай, бързо, ти си тук, сега. Тук сам, така. На островото. Трябва да се върнем на острова. Добре. И така, бавно и полейка народа напредна с два века. Имаме това и това. И шарпне с две меча. Чакай, аз ще направя един меч сега, много професионален тук. Аз имам лък и въдица. Би ли имала честа
да ми разпръснеш тези бутилки върху мен. Само гледай дали някой идва. Идва някаква отрепка, окей, вече не идва. А, това между другото е адски силно, направо ушите ма болят. Ай, аз стой. О, имаме лава, чудесно. Добре. Имаме ли enchantment table? Така, идвам. Дай лавата, искам лавата. Нямам пантолонки. Гащи ли нямаш? Добре, защо нямаш гащи? Чутвам това място. Какво друго? Айде да ходим към средата, да бием още отрепки. Да ги бием, да ги бием, да ги бием. Да ги довършаме. Аз тук имам лава бъкет ху и ще правим аляху на някой човек. Чакай, тук има един изцяло диамантен човек. О, има спид потка. Внимавай много. Давай, бой по него, бой по него, неговата кожа. Добре, на колко сърца го оставих? Някакъв супер хардкор се концентра. На 3. Той има между другото Regeneration подка. Нищо. Издържах поне 2 минути, това не е след. Да, издържах между другото бая. Аз обикновено издържам по половин минутка. Даже толкова няма. Окей, пускаме нова игра. Между другото, откъде пускам нова игра? Аха, тук видях едно лище. Да, точно така, лище. Защо? Как трябва да го натисна, бре? Де съм то? Рандом мап. О, то трябва да се избере мапа. Окей, тук от ресурс пак, като всички неща изглеждат странно. Трябва да си взема кит. Да. Моя кит е скучен, всеки път го изхвърлям, ако има как да карам. Ето е моята клетка, диско-диско партизани тип клетка. Чудесно. Сега, няма отрепки край нас, нали? Няма отрепки, супер. Аз имам братве това път. Мога ги почна да ги коля. Вече единият, ако го искаш случайно, ти го давам. Не. Добре, отгоре всичко да иде? Да, всичко е взето. Добре, почвам да прибирам. Давай, аз те пазя. Аз съм твой ангел пазител. Йей! Внимавай, има много, много лоши отрепки. Там, не, върни се, обратен. Чакай, бягам им. Добре, аз стрелях един. Давай, как го изперках, мале, как го изперках това направо. Ти взетя на километри просто. Братвата е много опната между другото. Или поне на мен така не се струва. Давай, отиваме ли към това? Дай към центъра. Искаш ли да отиваме към центъра? Защото там има много, много лоши отрепки. И може много, много да пострадаме. Окей, чакай. Можеш ли да се справиш? Този на съвсем малко. На нула сърца беше. О, аз ти казах, че... Нещо. Имам това. Много благодаря. Сега служи си и тия негащи, служи си и ти това нещо и вече сме готови. Почти. Добре, така. Обаче аз съм на 3 сърца. Да убием всички отрепки. Знаеш какво? 3 сърца. Ето ти това нещо тогава. Ако скаш не го ползвай си още, няма никакви отрепки наоколо. Имам 2 наковални. Между другото ще е много комично, ако успея да убия някой с наковалня на Skywars. Той човек просто трябва да си изтри живота, ако го направя. Има един. Да, видях. Много отрепки има. Дай сега. Дай. Regeneration-ката? Давай, сплашвай. И да ходим да ги бием. Бързо. Бръже! То иска да ма цели нещо. Това има супер много предмети. Има хакериньо. Много лошо хакериньо. Убима хакериньо. Ти ще му пиш, бе? Ти бе. Ето на 5 сърца е хакериньо. Да знаеш. По принцип. Давай, той е твой. Давай. Епичната битка на стрелците. Дами и господа. Остави го на едно и ме убих. Видях. Това беше много антиклаймактик. Просто... Живи си. Не, аз умрях. Хакериньо ма уби. Най-много. Това хакериньо, което между другото тебе те уби. Easy game, easy life. Отново пускаме някой рандом мап. Знаеш, когато бяхме от Близъл. Много гадно. Да. Ма я след това му използвах лък. Такива ситуации се ползва само груба сила. Груб меч, груба брадва, груба тисла. Мак брадва, о. О, пак сме в диското. Диско, партизани. А, така. Добре. Това е... това е много гарен мап, между другото, като трябва да се внимава. Защото има много елевации, много места, откъдето може да се падне. Има много хора отстрани, много отрепки.
По принцип, говоря. Добре, аз почвам да строя, ти убери всичките неща, които събирам са работи. Тук. Само внимавай там, защото май един се качва. Няма никой. Окей, давай, ти си. Добре, аз... Бавно и полека народа напред нас два века. Добре, падна долу, обаче... Знаеш какво направо падам в ръката, дали ще успя? И аз така. Дай. Айде, готови сме. Успя ли да оцелиш? Стой! Не, не, не! Не. Оцелих всичко наред. Успях. Добре. Сериозно ли? Няма да ми биш другарчето ти лошо нещо. Добре, успя ли да се спасиш? Не, блъсна ме надолу. Демет! Давай, продължай. Демет! Само фейс! Надъхваме, давай. Така. Ти си. Ще се надъхвам естествено. А така. Къде има често, че... обаче? Преди да ме надъхваш, ми кажи къде има често. О, честери нюта. Честери. Така. Protection 4. Е, това е добре, никой не идва към тебе за сега. А не, Сашко, има един отляво. И тук що клъпна долу до водата. Да, видях, тук сега ще му правя аляхо. Акбар, ох! Запалих се. Не, сериозно ли? Нямаш вода, нали? Нямам вода. Лошо е. Лошо е. Много е лошо. Бой за тебе! Яйца за тебе! Що подявай те хвърлям яйцата толкова бързо между другото? Power 5? Какво? Is this real life? Аз тук се чувствам има като... Има още един отдолу, който се качва към те. А така. Би го. А те двамата ста ще се избият. Колко сладко. Този на 15 сърца между другото. Виждам. Има златна ябълка. Не бе, не мога го оцеля. Браво бе, Файс. Странен позор. Няма как. Ще му пусна на ковалня. You shall receive the almighty на ковалня в the fide. Айде бе, защо не мога да оцеля бе? Гаден хакер е с такъв. Доджа ми стрелите. Падна, сериозно. Не, сега долу при ръката обаче се бият трима. Един я умря. Добре, аз тук имам снежни топки. За векове просто. Да, те двамата са отбор. Виждам те! Бам! Надъни го. Само 4 сте. Това е супер. Майко мила! Не бе! Не от Карагиоза! Няма да го допусна, не от Карагиоза. What? Някой ме снайперира. Да, той ти снайперира от малкото островче. Представяш си? Аз тук е лави пускам, паля се, горя. Защо... Динамична игра. Нека изграем още една. Are you ready? Знам, така. Добре, супер, идеално. И аз горе-долу успява да събера някаква броня. Така, ето ти меч, ако нямаш, заповядай. Сега, не ходим на средата да бием отрепки. Да, ти строиш обаче. Отрепка... Някой бие! Отрепка там ще трябва да почака просто. Ари, падай бе! Падай бе! О, аз съм на две сърца. Майко мила, тук ще стане фал. Аз съм малко повече. Добре, асиснах на някой да уби друг асистнат човек, така че асистенцията се брои. Добре, това е лошо, защото буквално не можем да се измъкнем от тук. Този мисли, че... не, вече не ни гледа, дай да ходим към център. Не ли гледа лошо? Опа, тук някой хвърля лоши яйца. Бягай, прикри се. Моля! Не! Просто му погледнах и така стрелата. Вау. Да. Той съм спана. Добре, чакай сега, сега се оборудвам. Давай, Хейзъл, ти си. Само Хейзъл. Така видим. Имаш, добре, това и блокчета. Имаш и на ковала, най. Хейзъл. Така, ох. Така. Ай. Добре. Те до сега... Дай така по средата има отрепки, които чакат да бъдат отрепани. Ата отрепка е на много малко сърца. И е с кожен сет. Този на малко. Да, давай, почвай го. Хъргаз за него. Давай, ти си, ти можеш. Едно сърце. Идва за тебе, внимай, опасен е, лоше, гадене. Да. It's time for another игра. Yes, 15 минути сме между. Ти искаш ли още една две да направиш или толкова стигат? Айде още една. Окей, аре, дай да направим най-пи. Това е моя любим мап. Това е мапа с странните работи по островите. Добре, като погледнеш този мап, какво трябва да представлява това нещо според теб? На едно островче
10 на 10 да има две камини. Сим следжит по принцип. А те кирки, аз за какво ги взимам изобщо? Я чекам. Защо взимаш кирките ти, а? Знам. Трябва да има още някакъв чест тук, нали? Добре, аз съм пълен сет брони, обаче ще ти дам... А какви брони ти трябват? Ами, не знам. Тук имам една такава книга, ако ти трябва. Ето ти малко бутилки. Добре, ще взема шапката, и... благодаря. Аз като цяло нямам нито оръжия, нито нищо. Аз имам само оръжие, но нямам блокове. Те работи, ако искаш да си ги енчантнеш. Блокове, окей. Аз се жертвам за всеобщото благо. Така. Да тръгнем тук напред към острова. Че с пик получим, като ако я фрасна сега тук и двамата ли ще получим? По принцип да, обаче не дей още. Добре, окей. Тя е много важен елемент от пълноценната игра на Skywars. Ти падаш, приятел. Как го избутах. Той, ако искаш, може да го направиш MLG таковато нещо. Тук що забелязах, ела. Да? На този остров тук, само внимавай да не паднеш, на този остров тук май няма никой. Може да се опитаме да направим нещо. Да, давай. Или има ли някой на мида? Има двама на мида. Има двама на мида. Закъсняхме, ако бяхме тръгнали веднага към мида, щяхме да успеем. По принцип, да. Добре, ела бързо, като обираме тия чаркове на това. Ей, бяхме го блъснала си. Успя да го блъснеш ли? Не, бях на кола съм. Той тръгна да пада обаче. Той падна. Така ли? Падна май. Падна. Би трябва да е паднал. Добре, взела съм само... Има ли оръжие? Да. Чакай сега ще ти кажа. Има един меч, да. Сповядай. Гими. Супер. Идеален меч. И въдица. Ако искаш въдица. Да, между другото, въдицата ще я взема. Казаха ми, че е много добър PvP елемент. Направо с него ставаш непобедим. Добре, тук идва някой. Бум! Ой, стой бе! Видя ли този бутон? Да. Чакай. Тук ще става лошо между другото, само да ти кажа да знаеш. Той има ябълка, по принцип да знаеш. Спи. Аз нямам оръжие. Леко само малко хак. Ами не, ще спече да ме игра. Леко малко само хак. Добре, няма проблем, аз ме сложих все пак лавата. Не съм най-дея по-малко от в Егорса. Егорсът обикновено. Много повече. Мале, колко народ има такъв вече. В тая игра колко народ има? Insane mode. За колко човека всъщност е това нещо? 24 ма. Тук вече няма. Това е голям мап. Да. Добре, два меча и нищо друго. Добре, аз слизам тук да претърствам всичко долу и тук някой знае какво. Окей, това е лошо. Добре, имам кирка, ще се бия с кирчока. Чакай, аз имам един меч, заповядай. Ето, заповядай, Кирк. О, колко ми е, благодаря. Внимавай, не! Лъжи с неперионта има там, аз сега ще им хвърлям яйца. Давайте яйчица. Ще е много късметлиско, ако успея да уча някой. Аз целих двама. Я дай докато нагледа да ходим към мида. Получавам асистенции между другото за това. Давай, ти си. Той докато е на... Той има лък по принцип. Ама, давай. Къдово има листа работи, може да паднем на меко. Оп, цели ми с... Мале! За секунда, да се лове там на лияната. Ела. Смели го. Може да ме убие, защото си сватила. Защо така бе, Хейзъл? Защото си сватила. Виж, той даже е кима, не го е срам. Добре, аз ще изиграя още една игра. Нека изиграем още една игра. Хайде да изиграем още една. Това е късметлийски мап, просто усещам мириса на победата е тук. Надявам трябва се. Да играем организирано, заедно и играта е наша. Добре, не размазвам. Това сме ни, това е нашия професионален отбор. Това път дръжнем средата, искаш? Давай, дръжкаме се бързо. Да, excitement. Имам само малко блокчета обаче. Ти почни да строиш, аз взимам от тук някои други допълнителни неща, ако има. Окей. Само ме пази да няма отрепките да ма стрелят с яйца. Качвам се и избушвам от спада. Къде си? Вече съм почти на средата по принцип. Добре, и аз? Вече съм на средата по принцип. Вече съм на средата. Ей, връхна. Паднаха всички хубави работи обаче, това е лошо. Тук има кирчок. Тук е празен чест. Протекшен каска.
Супер. Той мисля, че вече изпразна се. Опа, идва това. Ние тук пируваме. О-о-о-о. Изнесха ли та? Това е удара. Моля. Точно това не е честно. Това не е честно. Аз бях само по бутушки, майче. Добре, знаеш какво? Още една игра, последна. Това не се брои за игра. Бяхме изненадани. Трябва да се координираме малко на самата среда, защото като дърят лоши хора и става много лошо. Добре, давай да размазваме. Ето си много ми харесва шаране. Вижко. Шаране. Шарен. О, майко! Вау. Това ще ми показва, сякаш съм паднал от острова си. Това ще се бъде много лошо. Леко казано. Добре, дай сега да ръшкаме пак стрелата. Няма блокчета. Защо няма блокчета? Защо няма късмет? А, добре, аз имам малко блокчета. Защо няма радост? Добре, събрах блокчета. Аз строя успорен от теб. Сега това е много лесна мишена по принцип за някой. Нямам оръжие между другото. Нямам никакво оръжие. Имам кирка, това ти помага. А-а, въобще. О-о, изнеси го, моля те. Тиди. О-о! Този на две. Аз паднах през една дупка. О, как го беха. Аз паднах през една дупка. О, убих двама. Давай, ти си. Аз паднах през една дупка тук леко, така че не ме мисли. Аз обикалям. Нека силата бъде с теб. Той те размаза просто. Той ме размаза, но той беше по даймата, защото да си бях слушал нещата. Another one? Another one. Трябва да пием. Да, това между другото е същия мап. Може да се насладим отново на неговата шареност. Добре, айде, аз пак слизам отдолу. Ти ако намериш блокове отгоре, почвай направо да строиш. Няма, има само кирчок. Да, аз намерих блоковете явно. Окей, е са... Ти се как обирам всичко просто. Да, така трябва. Само никой да не ме пръс. Не, мога. Давай, за сега няма никой. Успяхме, нали? Нека видим. Имам лък, обаче той. Внимай, някой ще бутни, някой ще прави аляхо. Не, внимавай, много внимавай. Много внимавай там. Остави го да си изхърга с ти. Прасна ме с това удар. Да, видях. Не. Пак останах сам. Нямам никакъв меч. You're the easy отрепка. Окей, някой ме бие с снежни топки. Стига, бе! Имайте милост! Какво правите тук сега? Добре, той го избутах. Поне убивам отрепки. Видя го. Те го пуснаха сами. Както и да, те го пуснаха. Ти мене ще трябваше. Той май не стреля на мен, обаче му се полага такова нещо. Обаче, че остават доста хора. Смисъл, това е много голям... Това е много голям мап с много малко хора. Или обратното. Много голям мап с много хора. Да. И имаш още 2, 4, 6... О, не! Чао. О, бой. Добре. Това ще бъдат всички отрепки, всичко от Skywars, от моята страна за днес. Ще има продължение на... клиперинното в страната на маги, така че посетете нейния канал. Също така не забравяйте лайк и subscribe. Аз съм невидим. Защо съм невидим? Невидим. Невидим. И с ваше следващия епизод. Чао!